Добър вечер! Започва денят УНЕР. Аз съм Ганиела Ангелова и тази вечер с продуцента Мартин Стоянов поставяме акцент върху актуалните теми. По заръка на Борисов с Пеевски право в очите. Ще се съгласят ли партньорите и колко ще им струва тази омерта? Говорят професор Росен Стоянов и професор Антоанета Христова и още. Задава ли се още по-голям бюджетен дефицит през 2026 година? И има ли възможност да бъде овладян? Коментар от бившият министър на икономиката Никола Стоянов. А на финала ДПС ново начало внесе промени в закона за НСО, даващи право на президента на отказ от лична охрана. Трябва ли Румен Радев да се откаже от нея? Коментар от генерал Румен Ралчев. Време е да започваме. По заръка на Борисов с Пеевски право в очите. Ще се съгласят ли партньорите и колко ще им струва тази омерта? Говорят професор Росен Стоянов и професор Антоанета Христова. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Да започнем първо от дамата. Професор Христова, как разбрахте днес заръката на Борисов? Като официално ДПС ново начало да влезе във властта на мястото на АПС, няма да им се дават министри или нещо друго? За да не ви отговарям абсолютно директно, отговорете си абсолютно ще ви кажа директно. последния начин. Преди няколко дена направих един анализ, според който извода беше, че ГЕРБ има изключителен шанс в момента да излезе от хватката на ново начало. Изключителен шанс. Може би във времето, на фона на процесите, които се развиват, това е пространство, в което ти можеш да се вземеш в ръце и да откажеш и да се откъснеш от всички зависимости, за които се говори в обществото, така че на практика имиджът ти се руши съвсем сериозно. Това, което казах, че това е... т.е. има два пътя. Едното е излиза се, хвърля се кърпата, отива се към избори, с което се показва абсолютна независимост, воля и сила, или се остава в коалицията и се търси формат, в който на практика се препотвърждава, а както виждаме, даже се засилва връзката с именно ония субект, който тежи най-много на гърба на Бойко Борисов. От това, което забелязвам в момента, избран е втория вариант на решение, което за мен е извод, права си извод, силна проява на слабост и зависимост от страна на лидера на ГЕРБ и много силно присъствие и власт от страна на Делян Пеевски. Професор Стоянов, вашият прочит. За мен има два варианта. Те са почти идентични с тези, които уважаемата госпожа професор каза. Но при втория вариант за мен, отиване на избори, не е невъзможно да се преконфигурира вече с легитимация от суверена, от свободния глас или не толкова свободния глас на избиратели по места, но в национален мащаб, възможността вече да има всички оправдания, и политически, и законови, за това, че тази коалиция, която днес се провижда като едва ли не е репутационно опасна или не толкова демократична, вече ще има своите пълни, абсолютни основания. И сега тук на дневен ред излиза логиката, може би, която е на лице или липсва, не съм съвсем убеден, в оценка не мога да дам, от тези, които загубиха изборите в Пазарджик. Хайде така да го кажа. Но загубилите изборите в Пазарджик могат да бъдат ГЕРБ на 6-то място, които на национално ниво управляват, пък и към днешна дата по изследвания водят, но загубилите изборите в Пазарджик могат да бъдат тълкувани и тези, които имат кмет на Пазарджик. Разбирате, че всичко е въпрос на интерпретация.
Тоест, ако се преконфигурира следващото Народно събрание с предсрочни избори, когато и да са те, така че, например, коалиция ПП-ДБ отпаднат от второто място и не могат да участват дори с основанията и самочувствието на това, че са пръв след първия и могат да го критикуват всячески, дори и на улицата, и да ползват тази енергия, тогава вече за тях ще стане особено тежко. И за това най-вероятно ще се ползват всички възможности на дипломацията в този парламент, дори ако трябва да се създаде и ново правителство. Прав ли беше Борисов, когато каза, те имаха възможност ПП-ДБ да реагират в рамките на тези 2 дни, когато чухме монолога? Професор Христова? За какво да реагират? Да се обадят, да искат разговори за преформатиране. Виждам ви реакцията. Защо ПП-ДБ да се обажда? Той каза, ето Пеевски се обади и каза, готов съм. Значи, нито една от опозиционните партии, която иска да трупа рейтинг за това и в ролята на опозиционна, няма абсолютно никакъв интерес да се свързва с ГЕРБ и с ново начало. Тоест, не може да се очаква тези политически партии, които все още се борят за личен рейтинг, да подадат ръка на такъв вид формат. Това, което обаче е със сигурност и лично аз го очаквах, това е, че изпратените депутати по места, които бяха много смешни. Извинявайте, обаче беше ми много неавтентично. Нали, много е важно да си автентичен в политиката. Значи, изпращаш едни хора, които си пускат едни синички обявички, че заминават някъде в провинцията, за да говорят с местните си избиратели. Все едно никога не са пътували до тогава. Точно в този момент те си пускат съобщенията, че отиват. И всички изпращат обратна информация, че никой не иска да има предсрочни избори. Естествено. Първата асоциация, която човек прави, е, че не искат, защото са слаби. И защото ако има избори, може никой от тях да не влезе в парламент. Втория извод, който се прави, примерно аз го правя, това е, че може би някои от тях имат други влияния, за да кажат точно тази формула, да я съобщат публично по отношение на изборите. Защо? Под друго влияние. Защото в цялата система единствените, които... Те не са единствени, прощавайте. Няма интерес от избори ДПС ново начало. Няма интерес от избори ИТН. Няма интерес от избори БСП. Но ГЕРБ има интерес от избори. Защото именно щеше да излезе и да почне да формира самостоятелен, независим или да се опита да се отърси от този имидж, който натрупаха, за съжаление, на зависимости. В момента изглеждат много слаби и това е общото внушение на картина. Професор Стоянов, кой ще плати цената за тази коалиция с ДПС ново начало? Ако допуснем, че и двамата партньори, разбирайте, БСП и Има такъв народ, кажат да на ДПС официално във властта, без министри, добре, но нали, чухме и днес думите на Борисов, каквото ме е помолил Пеевски, съм го изпълнил. Точно така. Сега, тук трябва да сме наясно с нещо, което е в експертизата на колегата, тъй като тя е политически психолог и психолог изначално, но ние човеците забравяме. И то забравяме изключително бързо се оказва. И изключително удобно, вероятно. Да, разбира се. Удобно. Особено когато има скандал след скандал, проблем след проблем, криза след криза. От там, където тръгна всичко, като че ли с тази персона, за която всички говорят по 11 000 пъти на ден, а всъщност, повярвайте, има една фраза, която е: няма такова нещо като лоша публичност, правят само услуга на този човек, но това е друга тема. Разговаряме с студентите, разбира се, в университетите. Минаха много години, може би колко? 12. От големия проблем, там, спомняте си, шеф на ДАНС и така нататък. От 13-та година. От 13-та. Бавно и полека този политик и на фона на непризнаване на каквито и да са там американски актове в българското законодателство, се легитимира все повече и повече посредством всякакви възможни в политиката и в публично и в обществено пространство, но и зад паравана инструменти за влияние и въздействие. Сега, продължавам тази теза, която защитавам от известно време.
Не съм много убеден, че един човек е толкова силен, колкото в дадени моменти неговите опоненти са слаби. И поради тази причина и факта, че много от младите, огромното мнозинство от тях, не се интересуват, алиенирани са от политическото и не участват на избори. Може да се окаже в един момент така, че няма никакъв проблем да си в коалиция с когото и да било у нас. Няма да припомням, че ППДБ бяха в едни взаимоотношения неофициално коалиционни, но подобни на настоящите, преди когато имаха водещата роля. Изпращаха си СМС и казваха, че Пеевски се е променил. Нека да припомним, че Борисов е бил в коалиция с абсолютно всички без Възраждане. Меч и Величие за сега, нали, те са много нови. Тоест, възможността да се коалира всеки със всеки е логична и на фона на Европа, и на невъзможността да получиш пълно мнозинство. Наясно сме, че коалиционни правителства ще управляват България от тук нататък. Друг е въпросът дали сатанизирането на някого и сакрализирането на другиго е онова, което може да е достатъчно мотивиращо за преобладаващата. Повече от половината гласуващи активно част от българското население, така че да се промени статуквото. Дигайки топката на Пеевски, не му ли правят всъщност услуга от страна на ППДБ? Това, което каза и професор Стоянов, сатанизирайки даден образ. Аз съм напълно съгласна с това, че хората биват и добри, имат много добри характеристики, и притеснителни. Т.е. нещо, което трябва да развиват или да поправят. Тоест, по тук не споря. Проблема е обаче, че за да бъдеш политик, трябва да притежаваш определени качества. И тези качества са свързани изключително силно с социалната ти компетентност, т.е. умението ти да комуникираш, да изглеждаш доверително, да изглеждаш като човек, който може да разбере другия и да му реши проблема, от една страна. И от друга страна да те разпознават с определени силни характеристики, които влизат в рамката на понятията ценности и морал. Когато имаш проблем с това, публично, без никой да претендира за доказателствен материал, публичността е проблемна, тогава ти автоматично не ставаш за политиката. Това е истината за историята на политическия свят до ден днешен от неговото създаване. Сега не ми отговорихте и двамата, обаче изненади от партньорите може ли да очакваме в понеделник, професор Стоянов? От Има такъв народ, например, на този етап не сме чули. Какво мисли Слави Трифонов? Какво ще бъде изненада, трябва да дефинираме, ако очакваме Македония, например, такъв тип изненада. Да очакваме. Ако Трифонов каже България, както извика Македония, и остане в правителството, няма да е голяма изненада. Ако Трифонов каже не, ние имаме принципи и както катурнахме онази, четворна коалиция, като излезахме, пак няма да изненада. Странна ситуация, може би парадоксална ситуация. Гласовете не стигат ли и без Има такъв народ? Ето това е точно, което и с колегата изкоментирахме в началото, математиката. Всъщност, без да влизат дори в коалиционно споразумение, само с настоящата подкрепа от страни, ДПС ще бъдат достатъчни да вземат и този вакуум или пространство, ако ИТН се дръпне. Професор Христова, обаче за Киселова днес не чухме нищо. Да, аз доколкото разбирам, казаха, че няма да има министри няма промени. Да бъдат сменяни, но за Киселова не разбрахме. Не разбрахме, да. А пък БСП дадоха. Така е. И Киселова, и Гоцанов. С такова усещане останахме. Вижте, цялата картина е много нелегитимна. Нелегитимна е, защото тези избори, последните, бяха с много ниска избирателна активност. Защото замерванията за тези, които не са гласували, на тези, които не са гласували, за техните нагласи, показват изключителна неудовлетвореност от формулата, която в момента управлява. Следователно, тази голяма част не приема управляващите. Те трябва да разчитат единствено и само на тези, които досега са гласували, допускам, че и те още са се стеснили, в рамките на корпоративен и на друг вид вод, който може да бъде повлиян. И оттам нататъка страха от появата на вълна, на някой, който ще донесе вълна и ще дигне тези на база емоция, е много голям.
Страх ги от Радев, това ли казвате? възможността да не се влезе в парламента на много хора, които в момента са вътре, в резултат на евентуална надигната вълна, е, да кажа, процент над 50. Сериозно над 50. Следователно, трябва да разбираме всички действия, които се извършват в момента, в голяма степен в зависимост от страха, притеснението за собственото бъдеще. Страх ли ги от президента Радев? Имате предвид политическите партии, тук и сега в Народното събрание. Със сигурност на хоризонта се очертава някакъв образ все по-видим и по-ясен. Заявка няма поради конституционни ограничения от персоната на господин Радев, че ще направи това. Но все повече от говоренето му, от думите, които използва, фразите, които са много добре обмислени, между другото, не само стилистично, но и концептуално, като политическо говорене, заема страна, дава оценка и всъщност се противопоставя, ако щете, дори и на това общото, странното статукво, естаблишмент, нали, както Тръмп ги говореше тези неща. Тоест, можем да го наречем и краен популист, ако щете, но се възползва от ситуацията, която те му подават. И между другото, само една скоба да отворя. Радев влезе толкова силно под светлините на прожекторите тогава, когато именно по Конституция започна да управлява през служебни кабинети поради слабостта на политическите партии, липсата на коалиционна култура, липсата на възможност да провидят напред къде са им проблемите като политически елит. Всеки Божи ден се дават козове в ръцете на Румен Радев в момента. Даже с последното внасяне на предложение за НСО, да, което още повече дълбае срещу. То е толкова на ниско ниво, толкова очевадно нападение, което излиза извън принципността, защото се отнася единствено и само за Румен Радев, но по някакъв начин не се отнася за всички останали. Много, много грозно е. В момента Радев печели всеки ден от грешките на другите. Но ако отидат на избори, както започнахте, професор Христова, не дават ли именно победата на Радев? Да. Може би за това се страхуват. Финални думи от вас. Той съзнателно иска той да спечели. Затова не отиват на избори. Всичко е въпрос на тайминг. По принцип, колегата много така красиво обясни за личността на политика и неговите характеристики. То звучи наистина и прагматично, но все пак не трябва да забравяме, че като че ли за огромно мое, може би наше съжаление, в България всичко е възможно. Не знам дали по-доброто предстои, но това, което ще стане, дори да не ни харесва, и то предстои. Благодаря ви за този разговор. Той с продължение ви очаквам отново. Професор Антоанета Христова и професор Росен Стоянов пред Денят УНЕР. Сега следват реклами, а вие останете с нас.